Колеги, почнахме ли? Ми кажете начало, бе. Така. Добър ден! Добър ден, драги зрители! Здравейте! Критична ситуация основно се задава, всеки гледа какво да продава. Усет плащаме, ще дължиме, време е този трак да продължиме. Критична ситуация основно се задава, всеки гледа какво да продава. Усет плащаме, ще дължиме, време е Този трак да продължиме. Хора с мозък си са капти, ебапти, шкембета пълни само с кебапчета и шопки салати. А сметката кой ще плати? Мама и тати. Няма дела, а само тъпи дебати. Гледаш, че не виждаш, можеш само да завиждаш и обиждаш. Слушаш, но не чуваш, не годуваш, само псуваш. Том като слепеци, как красота ще нарисуваш. По този въпрос вземи малко да умуваш. Дадохте права на мангали, силикон на партали, а хората на изкуството нарекохте вандали. Свят, фалшиви идеали, темето на глупост България посяли. Критична ситуация отново се задава, всеки гледа какво да продава. Усет плащаме, ще дължиме, време е Този трак да продължиме. Критична ситуация отново се задава, всеки гледа какво да продава. Усет плащаме, ще дължиме, време е Този трак да продължиме. Аз продължавам, никога не се предавам и не давам да ми казват какво да правя и не правя. Кога да съм сериозен, кога да се лигавя, какво да почитам и какво да хваля. Тука никой не ти дава, трябва сам да си го вземеш. Не да дремеш, да си буден, да си знаеш неочуден, да си свободен, не да си принуден, да знаеш вярната посока, не да си загубен. Това го поръчах да ми направят в Габрово, там на занятите. Това от Дрян. Разбираш ли? Ако те шибне един път, ще станеш хомосексуалист веднага. Разбираш ли? Прасна и това не е в сексуален смисъл. Критична ситуация отново се задава, всеки гледа какво да продава. Усет плащаме, ще дължиме, време е Този трак да продължиме. Критична ситуация отново се задава, всеки гледа какво да продава. Усет плащаме, ще дължиме, време е Този трак да продължиме. Свикнах свой, вече мога да прозра. Що не можеш да извадиш пръстите си от... Ти пикали бе? Викам пикаш. А спрали бе? Ей, забравих.